Приятели, ако знаете днес кой видях, ваш любим стример и човек, който знаете, че се занимава, той, който обича да играе FIFA 2017. О, приятели, о! И ваше любим гол. Как си бе, Перси? Победихме с другото, малко тъжно, обаче победихме другото с жалко. Малко често жалко ще победи повече от мене, аз печелих. Много добре. И в момента малко коментирам. Колко време играеш? Това, което обичаш. FIFA ли? Да. Отново, години. Десетина години. Много време играеш. А ти колко време правиш лобове? От 2015 година. 2015? Да. Браво. Ето, че правя вече влоги с Перс, видите? Не само Венам, а така. Не само Венам. Ти купа с хората от първака, пионер, видите? Ти поздрави, бе. Ти поздрави, да. Те ги няма. Живи, здрави. Те го правят това, което обичат. Пожелавам ти и са така да действаш активно към това, което обичаш. И си живи, да. Пожелавам да стане сега дрите влога. И Перси. Защото всеки едно събитие кучели, мали. Не случайно ти си Перси армия. Перси армията тук е. Тук е, тук е. Да пишете в коментарите. Перси армията, държително. И очаквам от тебе да коментираш. Започваме. Ти знаеш канала? Моля? Ти знаеш канала? Знаме го. Супер Мегатрон 90. Що Супер Мегатрон 90? Супер Мега Як. Браво, точно така. А пак се намираме в Мегамол. На едно много интересно гейминг събитие, светът на игрите в Мегамол, където феновете са на турнир от FIFA 2017. Кетч, ще ти снимай там кетч сега. Да. СЕС, да, Лига. Има. Има прямо настроение, виртуална реалност. Се радвам. И аз се радвам. Ето. Кратко по интервю. Еми, трябва да сме кратки. Няма как. Ама иде. Айде. Да сме мощни. А, така. Мощни сме. Така е като видиш Перси армията. Перси арми, да. Перси арми. Така е. Много кратки бяхме, ама таки. Така, приятели, е така, бързо ще ви покажа какво се случи тук. Как си, приятели? Живи здрави си. Всички да сте живи здрави. Поздравявам ви, че си тук. Добре, това ще бъде за сега. Мами, знаете кой е Дън 90 Лук. Винаги ще ви показва. Винаги ще е мощен. Мощната сила на гейминга България. Ще бъде толкова мощен, че като седите Дън 90 Лук, направо ще пърхате от сила. А така. Голямото настроение. Първо започва. Като пускайте, голямото настроение тук. Да се радвате. Тук. Е много готово за това. Ето вижте как Перси коментира, нали? Споделете го за вашите приятели! Перси тук, а? Винаги ще ви покъпя! Паси горе! Само феновете! И само гейминга! И гейминг шумитата! И също време! Клеот отстрани! А, и да кажа нещо към пикпок и Сукобляка. Приятели, пожелавам ви, продължавате да правите това, което искате. И някой ден ще ви видя отново. Всъщност, ще ви видя за първи път. Така че, се надяваме да се радваме супер готино. Да. Трябва да са мощни и да сме готини. Трябва да са яки и да действаме активно. Така че да действаме! Мощните фенове! Са тук е. Да, да.